един детски магазин и ще си избираме ваничка с стойка за нашето бебенце. Хайде да разгледаме. Количка и детско легло вече си имаме, така че се отправяме към ваната. Спираме си вана с стойка и ще гледаме да е ергономична, за да може на бебчето да му е удобно, като лежи в нея. Здравейте! Вече сме си вкъщи и мога да ви покажа нашата нова придобивка. А именно, това е тази симпатична зелена ваничка, която купихме за нашето бъдещо бебенце. Избрахме в цвят зелено, тъй като ще имаме момченце. Също така, мога да ви кажа, че тя е анатомична, което е много удобно за едно новородено бебенце, защото няма нужда да го придържате и да го държите. Има също така, закупихме си една зелена отново възглавничка, която да му поддържа главичката на мекичко. Тази ваничка е много удобна поради две причини, защото когато бебенцето е мъничко и новородено, има сектор, в който то седи легнало, а от другата страна е за малко по-пораснали бебчета, на около 6-я месец, където могат да стоят седнали и спокойно да се наслаждават на игрите в банята. Също така има удобна стойка, която се сгъва и държи ваничката на подходяща височина, за да е удобно на майката и таткото да къпят удобно своето бебче. На това излизане, този пазар бебешки, успяхме да си купим една също много хубава придобивка за новия член на нашето семейство. А също така и за мен, разбира се. Това е една удобна възглавница за бремени, която поддържа тялото в удобна форма и подходяща позиция за спане. Тук има едни лепенки, които се разлепят. Възглавницата се поставя от едната страна между краката, от другата страна поддържа корема и се спи изключително удобно на нея. И болките в кръста и тежестта в корема определено намаляват през нощта. И съня е спокоен и пълноценен най-вече. Другата възможност, която има тази възглавница, когато бебенцето се роди, да се залепят лепенките и се превръща в една удобна възглавница за кърмене, която е изключително практична за майката, защото бебето легнало на нея. Първо е в много така удобна позиция, и за кърменето на малкия човек. Наистина е изключително практична и изключително удобна. А когато малкото бебенце порасне, тя се превръща в една възглавница, която му помага да се научи да седи, като бебенцето се поставя тук по средата, а тези ограничители му пречат да падне настрани или назад. По този начин бебенцето се опитва и се научава всъщност да седи седнал, което е изключително така полезно за майката, да е сигурна, че бебчето няма да падне. И като цяло това е за тази седмица. Направихме си едни прекрасни покупки. Разбира се, предстоят още много неща, но като цяло за тази седмица е това.